Торгуеме, Кирил. Като дойдем, ще може си. Худовая. Разкурваха за горето, ясно. Ти, гарант, че? Пасцията, дай му дай му пари, горо. Ти, но, але така да. А и не ти горо потребуеш. Безняне лъжки и... Гарно би се да се повече камбик. Няма го. Ваши от малечки ходи, не? В рамката не са малечки, така флачечки. Добре, обрадуй са малечки, че не? Ваши не дам, ладно. Подставай стопа. Не, я не са... Хайфер. Хайфер. Блашечки, курва и кутя. Тя болята. И се фигаш. Блашечки и кочолки до тебе. И се пекаш. И се пекаш.